Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер ще се срещне с българския кандидат за еврокомисар Мария Габриел във вторник. Срещата ще се проведе в Европейския парламент в Страсбург. Сега е добър момент България да влезе в еврозоната, това заяви в интервю за Информо бившият министър на финансите в кабинета Борисов 1 Симеон Дянков. По думите му, лихвите по кредитите и за домакинствата и за бизнеса ще паднат значително. БСП настояват да бъде преразгледан бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Социалистите искат равномерно разпределение на паричните средства за болниците по региони. Експлозия избухнала в района на Централната поща в италианската столица Рим. Тези и още новини четете в сайта на Информ.